Здравейте, аз съм Виктория, касиер-аранжьор в Anycom и днес ще ви разкажа малко повече за моята позиция. Това е първата ми работа. Започнах това лято, август месец, като първоначалната идея беше лятна работа, колкото да си спестя някой лев. Впоследствие се разрасна като дългосрочна работа, за което се радвам, че имам гъвкавост в графика и мога да съчетавам работа и училище. Може би най-важното нещо е комуникацията с клиенти. Да знаеш как правилно да го обслужиш, да му съдействаш, да му помогнеш да намери това, което търси. Също обслужване на каса, работа в търговската зала, нареждане на масите с тока, разместване, подреждане. Трябва винаги да сме на ти с новата стока, да знаем производители, материали, за да може да отговорим на всеки един въпрос на клиента. Най-често комуникираме като цяло нашия отдел с колегите от другите отдели, които са в търговска зала, понеже работим на едно място. С колегите от мебелите, с колегите от кухните, постоянно сме заедно, така че с тях комуникацията ни е ежедневна. Моя график е гъвкав, работя уикенда, като първото нещо, което правя когато дойда на работа е, разбира се, да си отворя каста. Понеже ако каста не е отворена, ако някой клиент дойде, няма как да му продам продукта. След това правя една бърза разходка из магазина, да видя дали всичко е наред. Много често намираме разгънати кърпи, покривки, подобни. Така че това е второто нещо, което правим и оттам нататък вече почват да прииждат клиенти. Може би най-важното нещо, освен, както казах, социалните умения, е желанието за работа. За която и да е работа, ако има желание, всичко ще се получи. Вече всичко може да се научи в движение. Важното е да има желание, дисциплина и практиката. Най-важна е практиката. Важно е винаги да се интересуваш от новите попълнения като продукти и доставчици. Не всичко знам, поне съм ученичка, не съм на пълен работен ден. Затова едно от първите неща, които правя като дойда, питам някой, който е бил тук, има ли нещо ново, какво е това ново нещо, за да мога да съм подготвена за всеки един въпрос. Възможностите за развитие са, бих казала, много, понеже както казах, има ли желание, на човек му се получава. Когато се види, че на този човек му се получава, следователно може и да се развие и по-нататък в фирмата. Има много голяма гъвкавост и стига човек да се справя добре, съм сигурна, че може да се развие доста напред. Предполагам, една от най-големите заблуди, понеже работата е по цял ден, е може би, че на моменти доскучава. Но не е така, защото при наличието на всякакви различни клиенти, да човек, честно казано, няма как да му е скучно. Има различни казуси, различни проблеми, въпроси. Така че скука няма. Честно казано, свободно време трудно се намира, понеже, както казах, съчетавам работата с училището, но когато намеря, обичам да тренирам, обичам да излизам с приятели, като цяло най-обикновените неща, които всеки един млад човек обича да прави.